Принц и принцеса. Танцуйте. Танцуйте. Сега няма танц. Дядо Мончо сега търси. И който докосне друг. Докосни. Чао. Ама трябва да се спи. Намали Парата. го, намали. Дай ми го да... Остави го. Остави го. Остави го, ти казах. Айде сега, ела да надокосниш, да се превърнеме в... Това. Аз съм пепеляшка. Дядо Мончо ще е принца. Естествено с принца. Айде, дядо Мончо, ставай. Съм за принца. Сега, пуска това. Ела да надокоснеш, да станем пепеляшка. Докосни ми с първомен. Хоп! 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 Айде сега. Искай. О! Сега ще сме на бала и ще танцуваме на бала. Хайде, Фейо, 12 часа ще се пребера, защото краляшката ще стане лъчиква. Ти-ри-ри-ти, бал. Много сме смешни обаче. Сега какво да Така да хваща камера. А кога да се прибереш? Камера ли има? Кога да си... Ай, сега. Кога да се прибереш? Айде, напред на мишка. Сега става 12 часа. Бързо да се прибирам, защото... Са кучия ще стана на съсъл. На мишка! Дядо Мончо, бързо ни докоси с пръчката, защото се превръщаме в мишки, съсли, чикви и... Оп, стана на мишка! Мишка! Феята! Шапката на феята! Пак съм удърпаната пипиляшка! И ходим да го докосне. Леко ще ми щупиш витрините. Ейо! И то... Добре, ама... Леко треси. И кога? Не мърви. Мърда! Не мърви. Се сърди. Айде, отивай при нея. Ама сега вече. Олко, искам още малко. Още малко. Дядо Мончо! Няма искам, няма не искам. Тука феята каквото каже. Айде. Каква да ставам? Докоси ме. Оп, каква да ставам? Снежанка съм. Направи го бързо, джудже. Джуджето! Ето джудже, хаяско, бързо, шапка на джуджето. Кой ми изпълни? Кой ми изпълни? Кой ми спалва? Аз съм Снежанка и лягам. Кой ми еди от дядинето? Кой ми яде от гъбките? Какво ми га? Кой ми яде от гъбките? Снежанка кой? Аз феята. Феята я. Феята яде от гъбките? Да. Друго какво яде феята? О, дойде вещицата и ми даде червената и жълта ябълка. Парзалеца, ти говориш? Парзалеца при Леля Дорка. И сега аз заспах. Веднага направи някой принц да дойде да ма събуди. Айде, не, аз съм направила. Айде, направи. Дърпала ябълка. Айде, принц. Айде, принцеса, буди ма. Опа! А! Ще се женя! 3 дена яли, пили и се веселили. Какво пили? И сега Пили медовина. какво? Медовина.
вина, сладко вино. Искам пак да направим още един. Каква приказка искаш, бабче? За... не знам. Бебеляшка. Бебеляшка я правихме, Снежанка прави. Пак искам бебеляшка. Леко се разпръчва.